минутите преди двубоя, така че очевидно, ако наистина има травма, тя не е много сериозна. Сега Георги Русев с добър шанс и резултат е открит. Подаване на Петриньо и удар с глава на Георги Русев дават аванс на ЦСКА 1948 в 19-та минута към наказателното поле. Оставен непокрит, забравен от полузащитниците и защитата